Добро утро! Здравей, България! Малко след 7.30, ще видите, че е 31. А Румен Баков ще ни отведе в подлеза на булевард България и булевард Гешов. Съвсем наскоро беше ремонтиран този подлез. И получихме сигнали от майки, че няма рампа за бебешки колички, която да води към спирката на трамвая. Да видим сега какво става там. Добро утро! Добро утро! Здравейте, Ади и Вики! Да, наистина, аз и моите колеги сме в подлеза на булевард България и булевард Гешов. Разнася се невероятна миризма на топли банички и тутменици, но не това е причината да бъдем тук. Добро утро, казвам и на госпожа Стефани Панева. Здравейте. Здравейте, добро утро. Искам да кажа, че тук количката е малкия Калоян. Малкия Калоян, когато ме видя, се засмя и е много щастлив, че се запозна с мен, за разлика от едно друго дете, което аз разплаках на 17 септември. Но госпожа Степанева, вие искате, както се казва, да хванете седмицата. А седмицата, уважаеми зрители, е някъде там горе в далечината. А до седмицата се стига ето по тези стълби. А госпожа Панева, случайно или не, иска да хване седмицата, но някак си ми се струва, че ще ви бъде трудно след този основен ремонт в този известен столичен подлез. Сега ви моля, госпожо Панева, да направите една демонстрация, която ще бъде в услуга на всички майки, тръгнали рано сутринта на път за трамвай номер 7. Моля ви, вие сте на ход и ще ви помоля бавно, плавно и съседни указания. Ами, много е важно човек да бъде физически здрав в случая, защото една количка заедно с бебето и с целият багаж, който е вътре, може би над 20 кг. Подходете към подлеза. Тоест, пардон, вие сте в подлеза, подходете към стълбите. Към стълбище. Сега. Изключително важно е детето да бъде вързано. Значи Калоянчо е вързан и спи. За да не зачестяват случаите на изпадащи бебета по подлези, да. Това е много важно да бъде обезопасено правилно. Така. И вече започваме с физическата част на случая. Така, и да. Пазим все пак някаква нивелация заради спящото бебе вътре. Да. И ето това е цялата магия. И се молим той да не се разплаче, да не изпусне нещо. И да не падне от количка. Да, и основното е да не падне от количката или пък ние да не се подхлъзнем и случайно ние да паднем заедно с количката. Така. И така за около 12 минути госпожа Панева ще се качи горе на повърхността, където е седмицата. Сега госпожо Панева ще ви помоля да слезем надолу. Само едно кратко уточнение. Изключително хубаво е все пак, че са помислили за място за почивка, защото ако съм с близнаци ще ми бъде двойно по-трудно. Така че ето тук на тази равна част, която има, можем съвсем спокойно да изпием една вода, сокче, докато се изкачваме към трамвая. Сега, докато слизате, искам да ви питам, защо според вас тук няма рампа или асансьор? Изключително труден въпрос, защото не е сложен. А вие докато слизате, аз да обясня на уважаемите зрители, ние потърсихме отговор в Столична община, откъдето любезно ни обясниха, че тези подлези по булевард България са изграждани в края на 80-те години на миналия век. И тогава, когато са изграждани, конструктивно не е предвидено осигуряване на достъпна среда, но по всички възможни подлези и на всички възможни места, където е било възможно, след ремонтите, които се извършват през последните години, Софийска община е монтирала асансьори и рампи за изкачване. Има много красиви подлези, обиколих всички от тях. Тук обаче, за съжаление, чисто конструктивно на тези стълби, според отговора, който получихме, не е възможно изграждане на рампа или пък на асансьор, което да осигури достъпна среда. Но, както се казва, винаги има един симпатичен мъж на средна възраст, който случайно отива на работа и би могъл да ви помогне. В случая този господин, сега ви моля да го инструктирате как той да ви помогне, за да може, както се казва, в двойка да се изкачите горе до седмицата. Единственият инструктаж, който давам на хора, които моля за помощ, е да не хващат количката в горната част. Защо? Защото се сгъва бебето. Реално тези колички са с регулираща се облегалка. Ау... В момента, в който се хване тази част на облегалката, детето сяда. Сега, айде, моля ви, вие с помощта на господина, както се казва, към седмицата. Подлеза е ремонтиран съвсем наскоро. Има страхотно греещи като слънца, осветителни тела и ослепително бял таван, от който на човек може да му се завие свят. Но наистина тук е красиво. Сега виждате, с помощта на господина, ние лека по лека, да, както стана ясно, тук се извършва кратка почивка, но не е възможно да се монтира рампа или асансьор, господине, така че такива като вас трябва да помагат на такива като госпожа Панева. Ето, мисля, че става по-лесно. Двама души са необходими, една майка, едно дете и един претекал се на помощ. Заповядайте, госпожо, помогнете и вие, моля ви, побързайте. Искам да смедите господина, помогнете на тази майка, моля ви. Здравейте, вие как се казвате? Чакайте малко, вие как се казвате? Да, обаче бързам. Да, госпожата бързам. Благодаря ви на вас, бяхте много любезен. И така, с помощта на двама доброволци, ето е и седмицата. Нека да покажем и седмицата, до която госпожа. Госпожо Панева, ето е седмицата. За съжаление обаче я изпуснахме с едно такова качване по стълбите. Може би ще трябва да изчакаме 2-3 да минат. Сега, искам да се огледате наоколо и да ми кажете
Вие имате ли възможност да слезете в този подлез? Имате, да. Има идеално изграден подход за слизане в подлеза, но ако госпожа Панева иска да хване седмицата, трябва да излезе по този начин. Ами да, точно така. Като в интерес на истината, според мен по-големия проблем не е за майките с колички. Защото при нас има вариант. Реално, някак си бавно и славно ще се изкачиш или ще слезеш. А един човек в една инвалидна количка, като този човек тежи около, да речем, 70 кг и няма физическата възможност сам да слезе. За него трябва поне двама или трима силни мъже, които да го свалят. Да, като този, който ви показахме. Иначе, искам в интерес на истината да кажа, че тук горе, на тази спирка на седмицата, на булеварда Академик Иван Гешов, наистина изглежда прекрасно. Имаме футуристичен навес на спирката, който наистина много ми харесва. Трамвайните релси са по абсолютно последния писък на модата поставени. Изобщо тук наоколо е красиво и го казвам съвсем откровено. Но сега да се върнем. Ами, госпожо Панева, нека да предположим, че вие сте дошла със седмицата и сте спряла на тази спирка. И сега, както се казва, трябва да слезете в подлеза. Моля ви, по обратния път. С най-голямо удоволствие. Да. Ами да. Вече дадох инструкции. Да. Ами, както обясних, не е възможно монтирането на рампа или на асансьор. И госпожа Панева, ако е слязла от седмицата, ето с тази техника бавно и постъпателно, като един такъв като мен пък стои отпред да подпира количката, ако... И така, по този начин, след като няма рампа и асансьор и не е възможно да се монтира, става слизането. Да. Добре, че са господата, аз това разбрах. Иначе много красиво, бяхме единодушни. Красиво е като е ново и като е направено, пък дали е достъпно. Това явно е някаква друга тема, далечна. През 2018 година остава все така далечна, достъпната среда за много хора.